Здравейте, вие сте с Националната лотария, шоуто, в което дойдеш ли, неминуемо печелиш. В това сега ще се убеди Георги, който след секунди ще получи златната възможност да си заработи невероятните 2 милиона и 400 хиляди лева, плюс екскурзия, плюс ето това там. Червената ни бонус награда, чисто нов автомобил. Как ти се вижда, Георги? Идеален е. Дами и господа, ако цялото това изобилие от награди изкушава и вас, то си набавете билета, перфектния подарък, който може да ви доведе на сцената или да ви донесе на момента 500 хиляди лева, плюс по 50 хиляди лева за следващите ви 10 рождени дни. Или общо милионче. Ти с кой билет дойде тук? Перфектният подарък. Ето го, бе, перфектният подарък. Добре, за какво ти трябват пари, Георги? За какво ли не викаш? За бизнес. На първо време имам желание да отида в Сингапур. В Сингапур? Сингапур, да. А защо точно Сингапур? Не знам. Не знам защо, но... Отдавна ли си мечтаеш за този Сингапур? Доста. Така ли? Винаги си искал да ходиш, да отидеш до Сингапур? Винаги. Един Сингапур да си направиш. Добре, Георги, пожелавам ти го от сърце. Сега ще видим размера на джакпота тази вечер. Това е нашето колело. Ти ще го завъртиш да направи поне 3 оборота. Сектора, на който спре, ето тук на чавчицата, това е размера на джакпота. От 100 хиляди, 200, 250, 500, 1 милион и... Забележи, печалба за цял живот, т.е. 2 милиона и 400 хиляди лева. 20 години по 10 хиляди лева всеки месец. Как ти се вижда? Идеално. Това ти мога да си отидеш в Сингапур и въобще да не се връщаш от Сингапур. Там да си седиш и само да си харчиш парите. Ние от тук ще ги пращаме ежемесечно. А, така. Нали? Стискам ти палци, когато си готов, го завърти. $200 хиляди лева, как ти се виждат? Едни 200 хиляди лева. Рая, моля те, преброй 200 хиляди лева и ги донеси, ако обичаш. През това време ще ви покажа нещо, което доказва, че в Националната лотария никога не е късно да спечелиш. Вижте как един непечеливш билет донесе поредната супер награда в нашия VIP клуб. Честито! Благодаря. Как се чувстваш? Прекрасно. Мангелов Андрея съм, живея в град Смолян, занимавам се с частен бизнес. За мен е огромно удоволствие да ти връча ключовете от новата ти кола. Нямам думи. За пръв път изгубих говор и картина. Непечеливш билет, златните пирамиди. Оп, айде. Премиум автомобил. Човек спира да мисли. Такава е еуфорията. Как ти се вижда? Уникално. Мене чудесно направо. Удобно. Прекрасно. Чувството уникално. Пожелавам го на всеки да го изпита. Дами и господа, в VIP клуба вече е паркирана следващата кола за печелене. Този месец залагаме на икономичното шофиране и ви предлагаме уникален хибриден автомобил, с който да се возите почти без пари и да си свиркате. Не ме разбирайте погрешно, като е икономичен, не значи, че е малък. Напротив, той е супер голям и със страхотен дизайн. Влезте на нашия сайт, регистрирайте непечелившия си билет или квитанция, участвайте в играта Мега Джакпот и като нищо може точно вие да подкарате този японски шедьовър. Сега, Рая, аплодисменти, гледайте момичето как се труди. Преброени. Просто си удоволствие за окото. Успех ви желая. Благодаря. Сега, започваме да ги печелим само след секунди, само се налага да Рая да свърши още нещо. На 3 май един от непечелившите билети Мечтания дом ще се превърне в чисто нов апартамент. Записването за жребия става до 2 май включително, така че не спирайте да регистрирате кодовете на непечелившите си билети на нашия сайт или на нашия телефон. Зихари, вие сте! Така, Георги, представям ти сферите на богатството. Сферите на влиянието. Ето това е твоето място, тук зад бутона на щастието. Сферите на влиянието и бутона на щастието. 10 сфери, Георги. Във всяка... Играл си, нали? Виждал си. Играеш ли в нашия VIP клуб? Точно за колата. Значи ти си машина, няма проблем. Във всяка от тях се въртят числа от 1 до 50. Ти спираш въртенето с бутона след мой сигнал. Моля, важно е. Първата сфера е много лесна. 5000 лева печелиш още с натискането. Имаш право на една грешка и има вътре награди. Бонус печалби имам. Дами и господа, ще играем за 200 000 лева в Националната лотария.
Когато си готов, го натисни да видиш как става. Ето го, 49. Здраве му кажи. Муцка. 5000 лева вече си имаш. Там беше с 50 на картите, тук 49. Добре го даваш. По-голямо или по-малко? По-малко. По-малко, давай. Ей! Ей! Какво става, бе? 10 000 лева вече имаш. По-голямо или По-малко. по-малко? Давай. По-малко си е. 29. По-малко. По-малко от 29. Дай да видим какво става. Дай да видим какво става. Петдневна почивка за двама до Дубай. Перлата на Персийския залив. Сафари в пустинята с барбекю и вечеря. Посещение на най-високата сграда в света и пеещите фонтани. Разходка до най-луксозния хотел в света. Ето ти как ще стигнем до Сингапур сега. Полека. Отиваш, един Дубай си правиш 5 дена, да си натоплиш кокалите и оттам Сингапур ти е на 2 крачки, дет се казва. Разбираш? Така съм го измислил. Дами и господа, вие също може да се насладите на няколко незабравими дни в Дубайчето. Регистрирайте непечелившите си билети в нашия VIP клуб, запишете се в жребия и отлитайте към най-желаната дестинация в България. Ние продължаваме от числото, на което спряхме. Нека да я завъртим пак. 29 нагоре или надолу? По-малко. По-малко от 29. Ами по-малко е, бе, Георги, бе. По-малко е, бе. 14. 20 000 лева имаш, 25 те чакат. По-голямо. По-голямо от 14. Давай. Ми по-голямо е. 25 000 лева, 30 тунче те чака в следващата. 22. По-голямо. По-голямо от 22. Оп. Ей! Спънахме се. Нищо. Отказвам се. Сигурен си. Да. Няма какво да ти обяснявам. Не. Не? Не, Какво отказвам ще се. направиш с 25 000 лева? Сингапур? Един Сингапур. 25 000 лева и екскурзия до Дубай. От Националната лотария. Честито! Дами и господа, не искаме да пускаме първото място и това си е. Днес отново раздадохме епична сума, възлизаща на 566 004 лева. Чакаме и вас, а тук води билетът печалба за цял живот, в който дебне и моментна печалба от по 10 000 лева на месец за следващите 20 години. Кеш по 10, кеш по 20, кеш по 50 умножават печалбите ви, докато мега пакет се е натъпкал с печалби като попско дете на задушница. Килограм злато, апартамент и стотици хиляди левове. А ето това е новият специален тираж на Златната седмица, който вече си има нова бонус игра и цели 20 печалби по килограм чисто злато. Берете плодовете на късмета си в търговската мрежа на Лавка, Български пощи и бензиностанции, Лукойл, Петрол, Шел, Еко, касите на EasyPay, моят магазин ЦБА, Била и Фантастико. Искам също така да ви напомня, че всички игри на Националната лотария вече могат да бъдат играни и онлайн на 4седмици.bg. 100 000 лева пък е печалбата в Златната топка, новата уникална възможност за забогатяване, която ще има 2 тегления всеки ден на живо по Нова телевизия. Сряда пък е денят на най-амбициозните, денят на големия джакпот. Тази седмица там ви очакват 6 милиона и 400 хиляди лева. Пътят към спечелването им минава през нашите лотопунктове, търговска верига Лавка, избрани бензиностанции Петрол, Шел, каси на EasyPay, FastPay, Internity и InMedio. Останете си с късмет до следващата събота точно в 19:30.